Състезателите, които ще представят националния отбор на България, са Калоян Ангелов, Димитър Георгиев, Ани Якимова, Лили Джустрова, Зорница Пенчева и очаквам и Катрин Мануилова. Накратко, най-младият ни участник за първи път пробва днес състезателната писта. Той ще сподели своя опит след това, както и всички останали. Смятам, че за момента всичко по отношение на организацията тече нормално. Първите отзиви за организацията и по-скоро за състоянието на леда са много положителни. Надявам се така и да продължим, за да проведем едно успешно световно първенство. Катрина, добре, очакваме утре лекарите да ни кажат дали ще е добре тя да се състезава, така че мога да кажа нещо повече в утрешния ден. За тези, които не знаят, Катрин падна в събота на тренировка, има малък хематом на главата и очакваме да разберем за това дали тя ще има възможност да се състезава на световното първенство. Ако тя няма възможност да се състезава, в индивидуалното ще има друг състезател, но няма да можем да стартираме на щафетата при жените.